да не може тогава. Не, не, не. Днес ние сме привилегировани, за разлика от всички други хора в Гълъбово. Защото те живеят своя живот, така както си искат. Ние обаче се стремим да живеем живот така, както Бог го иска. А Бог винаги е искал най-доброто за хората. И ако има хора, които са го приели, то те са избрали Божието най-добро. Вие сте от тези хора. Затова Христос, преди да замине от този свят, преди да бъде възнесен от тая земя, той видя своите ученици, които трепереха в неизвестност какво ще бъде утрешния ден, когато него го няма. Той се обърна към тях и им каза: не бой се, мало стадо, защото Отец ми благоволи да ви даде царството. Отец винаги гледа личността. При него, при Господ Исус Христос, идваха много тълпи. Имаше много желаещи да слушат какво той говори. Да приемат неговото благословение. Да бъдат нахранени с 5 хлебчета и 2 рибки понякога. Хиляди хора. Както и днес. Обаче Господ не гледаше на тълпите. Дори и когато съм бил пред огромни множества от хора по големите стадиони на България, аз знаех, че Бог гледа на личността. Той гледа на индивида. Той гледа на човека. Така че радвайте се, защото Божието внимание е върху всеки един от нас тази сутрин. Той е върху всички, които присъстват тук на това събрание. Днес ние сме в Гълъбово. Обединение Божии църкви, Обединение на Божия църква, нов човек. Не нови хора, а нов човек. Защото църквата е изградена от хора, от личности. Индивидуална личност. И ако ти си тук, ти си част от тази църква. И когато има много части, тялото става пълно, съвършено и може да бъде употребено за благословението на много хора. Да излезем от тази църква заедно с вас, чрез силата на телевизионните камери и чрез силата на медията. И заедно с вас днес ние ще посетим милиони български домове и ще им проповядваме Божието Слово. Така че тези, които са в залата, ще бъдат благословени. И тези, които са пред телевизионните екрани и гледат българска християнска телевизия, и те ще бъдат благословени. С време и без време ние ще проповядваме Словото Божие. И аз благодаря на Бог за това могъщо средство за масова информация, което Той подари на България, на българите. Аз съм основател на тая телевизия, защото преди около 25 години Бог промени курса на живота ми и каза: в България ще имам християнска телевизия. И ти ще трябва да я направиш. Звучеше като научно-фантастичен филм. Звучеше като нещо невероятно, недостижимо, като блян, като една мечта, която дори не може да бъде побрана от нормалния човешки мозък. Но такъв е нашия Бог. Някои искат той да бъде малък Бог. Да си го сложат в джобчето, в Библията, в Евангелчето и после, когато си го отворят, той да излезе навънка като онзи дух от приказката на Аладин. Не, нашия Бог е голям Бог.
апостол Павел говори за него пред Ареопага и каза: в него ние се движим, живеем и съществуваме. Дори нещо повече, ние сме негов род. Затова, уважаеми телевизионни зрители, вие, които ни гледате в момента по Българска християнска телевизия, знайте, че ние вярваме в един невероятен Бог. Той не е на иконите само, той е много по-голям от иконите. Той не е дори и в Библията, в Божието Слово, колкото и дебела да е като тази на вашия пастир. Това е Неговото Слово, а ние живеем в Него. Ние се движим в Него. Ние дишаме от Него. Ние се радваме на това, че очите ни се отвориха, за да го виждаме във всяка една ситуация. И днес българите казват: това стана случайно. Ние казваме: няма случайности. Защото случайностите, те са в Бога. И всяко нещо е планирано от Него. Така че Той ще ни благослови днес. Той ще благослови тези, които са тук. И аз днес, въпреки че физически съм поизморен и психически, вчера имахме много големи ангажименти, преди това пак също така работим по трето студио на Българска християнска телевизия, което всъщност е една огромна зала за България. И напрежението е голямо. Скоро България ще почувства, че има голяма зала, която ще носи благословение на много хора. Въпреки всичко това, ние дойдохме тук по покана на вашия пастор. И аз вярвам, че Бог ще компенсира нашите слабости, нашите липси. И когато се молих върху какво да се спра, върху какво да разсъждавам заедно с вас, Бог ме насочи към един много дългогодишен проблем. Не при вас, той не е само при вас. Той е свързан с тези, които ни гледат по Българска християнска телевизия. Всеки един от нас частично го преживява. И това е пътят обратно към Бог. Пътят ни обратно. Някой ще каже: обратният път. Значи, когато се говори за пътя обратно, ще говорим за онези, които са минали по пътя до Бога. Да. След това са излезли от Него. И след това са се върнали пак обратно. Да. И това е много важна тема. Днес много хора в един момент усещат нуждата от Бог. Те имат някаква нужда и изведнъж опитват тук, опитват там, разочарование след разочарование. И тогава вече започват да вдигат погледа си към Бога. Проблеми в семейството, болести в тялото. И тъй като нашата система доста не способства хората да се обръщат към Бога, говоря за медицинското обслужване, говоря за безхаберието на голяма част от българските лекари, некадърността, корупцията и всички тези неща, то хората се обръщат към Господа и искат Неговото изцеление, те искат Неговото благословение, те искат Неговата милост. Викат към Господа и Той ги чува. Може би и вие, които ни гледате в момента по Българска християнска телевизия, и вие сте в някаква такава патова ситуация. Може би се нуждаете от изцерение, може би се нуждаете от освобождение, от зависимост. Може би алкохолът е парализирал вашата свободна воля и вие чакате с нетърпение да изкарате някой лев или да си сипите от голямата бутилка. Други, може би, се борят с зависимостта си, с наркотиците. Трети виждат как семейството им се разрушава. Проблеми, проблеми, проблеми.
И в един момент, кой да ти помогне, кой да ти помогне, те чуват някъде, виждат някъде, сещат се, че има Бог. Дай да опитам този Бог. Когато говоря за това, искам да ви кажа, че Бог се радва и на такива хора, които търсят Неговата милост, независимо какви са. Независимо защо я търсят. Независимо защо те започват да се молят и казват: Господи, помогни ми. Господи, изцери ме. Господи, дай ми живот. Вяра се ражда в тях. И тя започва да работи като семенцето. Знаете, Христос разказваше за синапово зърно, което влиза под нокътя. Колкото и малко да изглежда, ако го пуснеш в земята, то започва да расте. И става доста голямо дърво. Значи искрица вяра може да направи чудеса. Може да премести планини, може да изцери болест, може да разреши проблем, ако ние се обърнем към Господа. Искам да ви кажа, че в много хора вярата се ражда и започва да дава някакъв плод. В един момент обаче дървото почва да съхне, корените са на плитко. И аз не мога да обясня, но страшно много хора, след като получат своето благословение, забравят за Господа. Връщат се назад. И започват да живеят своя живот така, както са го живяли. Даже някои още по-зле от преди. Когато спрем да се борим, да настъпваме педала на вярата, колата се спира и се връща назад. Когато няма бензин в резервуара, колата спира, тя не може да върви напред. Много хора получават отговор на нуждата си, изцерени от болестта си и постепенно обръщат гръб към Господа. Предучители още стоят преди 20 и няколко години. Ние обиколихме страната заедно с брат Илия Миланов. Той се молеше за болните, беше млад вярващи и ставаха чудеса и знамения. Аз организирах и проповядвах по стадионите. И като днес се спомням един голям стадион в Горна Оряховица. Дойдоха около 15 000 души. Препълнено. И ние пяхме, проповядвахме, молихме се. Брат Илия се моли за болните. Обаче стадиона продължава да бъде пълен. Даже още хора идват. И тогава разбрах, че тези хора чакат още нещо от Господа. Чакат още нещо от Господа. Това беше за мен един пример за духовния глад към Бога. И като днес стои картината, тези хора не само чакаха, те агресивно чакаха. В един момент, докато се обърна, усетих, че някой ме хваща за ръката. И когато се обърнах, видях, че ръката ми е в плен на 5 човека. Всеки беше хванал по един мой пръст. Докато се обърна наляво, хванаха ми и другата ръка. Можете ли да се представите? 5 човека тук и 5 човека там. И където мръдна, 10 човека вървят с мен. И това показваше, че Господ е необходим на тези хора. Те жадуваха да се докоснат до Бога. Те искаха да получат нещо от Бога. И много от тях получиха изцерение, много от тях получиха чудо. И аз съм благодарен на Бога, но днес няма да говоря за чудесата. Много хубаво, всички ти искат да говорим за чудесата. Как станал парализирания от количката, как слепия прогледнал. Да, мога да ви говоря много такива неща, защото Бог ги е правил пред мен. Направил ми е свидетел на своята слава. И тези хора получаваха и след това, къде бяха тези хора? Къде отидоха тези хора? И много пъти бяхме атакувани от религиозните среди, от някои лидери, които завиждаха и ревнуваха
за това, че Бог ни даваше такива огромни множества да проповядваме. Къде са тези хора? Наистина, къде са тези хора? Това е проблема. Хората взимат благословението си, след това излизат от Божието присъствие. Те се отчуждават от Бога. За това говоря днес. Говорим за пътя обратно към Бога. Аз се спомням и Стражица. Знаете, в Северна България Стражица преди много години имаше земетресение. След земетресението ние бяхме там. Напълни се тяхния стадион. Хората 3 часа седяха прави под проливен дъжд, очаквайки да приемат Божието благословение. И аз се спомням, нашите кабели пръскаха искри, беше много, много страшно. Аз се молех, викам, Господи, дано тока да не спре. Бог явно прати някакъв ангел да предпази загуба на електрическо напрежение. И хората седяха с чадъри, без чадъри. Ние давахме пример, бяхме с един микробус, качихме се, събухме се обувките, да не се хлъзгаме, защото горе стана като ледена площадка. Боси, събухме чорапи и просто се застопорихме там горе и проповядвахме Словото Божие. Имахме молитва за болните. Хората чакаха 3 часа там, никой не си отиде. Казвам това, за да ви кажа, че хората искат да получат нещо от Бога и много хора получиха. Имаше изцерени, имаше парализирани освободени, имаше от МС благословени, имаше от тумори освободени хора. И въпреки всичко това, въпросът къде са тези хора сега остава. Те влязаха в Божието присъствие, те взимаха своето благословение и след това си отидаха. И ние се молим за тези хора. И аз ви съветвам, молим се и за хората, които са влезли в църквите. Те са седяли, те са хвалили Бога, те са предали живота си на Христос. Поне пред мен, във всички тези благословени години, когато ние казахме кой иска да приеме Исус Христос за свой личен спасител, поне 3 милиона души дойдоха на различни места. И всички казваха, да, аз искам Христос. Господи, предавам живота си на Тебе. Поискали са, дали са му право. И след това, къде са тези хора? Колко майки се молят за своите синове и дъщери? Колко хора знаят, че до тях са седяли тяхните близки, а сега са в света? Защо? Защото са се провалили по някакъв начин. Защото са се отдалечили, защото са правили компромиси, защото не са обичали Господа толкова силно. Днес говоря на тема пътя обратно към Бог. И искам да спомена два случая от Божието свято Слово. Не само да ви говоря и да основавам моите мисли върху моите преживявания, днес ще говоря за двама души, които повечето от тези, които са били в църква и които четат Библията, веднага ще се спомнят. Два случая на двама души, които напуснаха своята чистота и потънаха в греха. Стария завет ще говоря за цар Давид. В Новия завет ще се спрем за малко над случая с блудния син от Лука 15 глава. Започвам с Стария завет. Цар Давид, най-благословенният цар на Израил. Много известен. Кой беше той? Библията ни казва, че цар Давид бил мъж по Божието сърце. И тук е момента да кажем, че Бог е нещо повече от сила, благословение и нещо друго. Той е един баща, който, за разлика от земните бащи, знае какво има в сърцата на неговите дъщери и на неговите синове. И понякога ние се чувстваме много самотни относно нашите близки, относно това дали те ни разбират, дали ни уважават, дали имат добри взаимоотношения с нас. Но
Ние имаме един небесен баща, който винаги ни разбира. Библията ни казва, че думата още преди да е излязла от устата ни, той я знае цяла. Амин? Той знае от какво се нуждаеш, той знае какво искаш, той знае за какво мечтаеш. И когато четем Божието Слово, там ни се казва, че Давид бил мъж по Божието сърце. Защото Бог е виждал в живота на Давид, но той е виждал нещо повече. Той е виждал сърцето му. Той е виждал мислите му. Бог е сърцеведец, уважаеми телевизионни зрители. Той вижда и вашите сърца, той вижда и вашите мотиви, той знае какво чувствате спрямо хората, какво чувствате спрямо него. Още като млад, Давид беше благословен от Бога и по-късно Бог изпрати пророк Самуил да отиде там, да го издири и да го види в Божията перспектива и да го помаже за цар. И може би знаете, че всички братя минаха и те бяха от хубави, по-хубави, едри, силни, мъжествени, обаче Бог каза, не това е моят избор, защото той беше сърцеведец. И Давид беше помазан за цар, още като дете. Той пожена по-късно легендарната победа в долината Ила, когато врагът на израелският народ, филистимската армия, филистимските царе, бяха решили да изтребят Божиите деца, да изтрият от лицето на земята онези, за които Библията ни казва, че са Божий народ. И тези опити продължават, но никога не успяват. Една от най-великите победи, които Бог подаряваше на Израиля над всички онези, които ги мразят, и в случая филистимската армия, беше пожената чрез цар Давид. Вие знаете, имаше един огромен воин, мъж. Неговото име беше Голиат. И още докато кажеха Голиат, и хората се парализираха от страх. Той беше 2 метра и 40 сантиметра висок. Може да се представите, е горе-долу колкото това. Да. Аз съм виждал 2,20 максимум най-големите баскетболисти. И той е от 20 сантиметра по-висок от тях. Огромен, страшен, невъзможно да го победиш. Той минаваше като трактор през всички, които излизаха да му се опълчат. И предизвикваше Божият народ. Изпратете ми някой с когото да се бия и който победи, той ще пожене общата победа. Той ще бъде победител заедно със своята армия. И цар Саул, той беше първият цар на Израел. Той виждаше, че няма нито един в неговите редици, който може да се опре на този страшен мъж. И тогава Бог изпрати момчето по своето сърце, Давид. Той беше най-младия от всички. Обаче той вярваше в Господа. Той обичаше Господа. Значи другите и те вярваха, но по-традиционно. Давид обаче познаваше своя Господ. Той го беше опитал. И силата днес е в познанието, личното познание. За това говорихме в началото. Индивидуалната личност. Личността, която познава своя Бог, е силна, благословенна, успешна. Така беше и с Давид. И Давид си спомняше, че в случаите, когато лъв скачеше върху него, нямаше никой около него, нямаше на никого, на кого да се облегне, да извика хайка, ловци или каквото и да е. Нямаше шанс. Тогава той викаше към Господа и Господ му даваше сила и той побеждаваше лъва, той побеждаваше мечката и изведнъж той отиде и около него
толкова много въоръжени войници, а той нямаше нищо. Но той беше въоръжен с любовта си и вярата си в всемогъщият Бог. Слава да бъде на Неговото име. И аз искам вие да бъдете въоръжавани не с друго, но с вярата си. Вярата е като щит, който приема и угася и спира всички огнени стрели на лукавия в живота. Той, както каза и вашият служител, тук вашият пастор, обикаля и търси кого да погълне. Обаче, когато си облечен с живата вяра, че този, за когото слушаш всяка неделя, че този, за когото четеш в Божието Слово, че този, за когото гледате по българска християнска телевизия, е твоят Бог. Тогава силата ще дойде. Нека ще дойде и предпазната мяра, ще дойде спасението, ще дойде изходния път, ще дойде Божието решение. Слава да бъде на Неговото име. И така, скъпи брати и сестри, уважаеми телевизионни зрители, Давид излезе и вие знаете историята. Дадаха му ризница, дадаха му доспехи, обаче те бяха тежки за него. Човешките решения винаги са тежки. Дори и религиозните. Даже понякога са по-парализиращи, отколкото ако нямаш никакво познание за религията. Затова насърчавам всички, които ни гледат, да имат чиста вяра в Бога. Да не пречупват пред разни църковни вероисповедания. Да не пречупват. Нека тя да остане чиста от Библията към небето и Господа. И така, Давид се наведе, отказа ризниците, отказа човешките работи. Ви каза, аз до сега съм виждал Божието действие, когато съм бил сам. Не мога сега да се подпирам на човешки решения. Отиде, избра няколко камъка от потока. Аз, между другото, преди няколко години, 2012 година, бях в долината Ила, същото място, където той се е изправил срещу Голиат и беше страхотно преживяване за мен. И там имаше камъни в речната долина и аз си събрах няколко камъка и казвам, няма по-добър сувенир от Израел, отколкото камъните от същата тази долина на победата, която Давид беше взимал и беше използвал за невероятната победа. И той взима, знаете, завъртя прашката и вижте, когато си движен от Бога, глупавите неща стават мъдри. Те посрамват мъдрите. Слабите неща, малките неща посрамват големите неща, силните неща. Така че действайте. Това е вярата. Нашия Бог, много хора първоначално не го виждат. Обаче, когато започнем да действаме, дори с малките неща, точно, до съвършена точност, нещата се случват. Вярвайте в Него. Искайте от Него. Така беше с Давид. Този човек имаше шлем. И той имаше само едно малко местенце тука. Нищо, че беше едър. Той също си беше с доспехите и желязото го пазеше. Само тук имаше едно мъничко местенце. Абе, те дори снайперите няма да могат да го улучат днеска. Да. Обаче Бог винаги улучва целта, ако му се доверим. Бог винаги улучва целта. И той завъртя прашката и изпрати. Каква беше тая съвършена траектория, аз не знам. Аз знам само, че в случая той беше казал, ти идваш с копия и с меч срещу мене, но аз идвам срещу тебе в името на Господа на всички сили. Ние вярваме в Господа на силите, на всемогъщия Бог. Може да казваш, че си отхвърлен от обществото, слаб си, беден си, презрян си, но ако ти вярваш в името на живия Бог,
Ти вярваш в Господа на силите. Господа на съвършенните решения. Великият Бог на съвършенните траектории. Той човек завъртя прашката и как го улучи точно където трябва. Бог винаги улучва точно където трябва. Слава да бъде на Неговото име. Когато се молиш, когато воюваш духовно, когато уповаваш на Него, знай, че Той има най-точното решение. Не може да се сетиш какво е то, но може да му се довериш. Целият ми живот е решение след решение. Но аз малко навлязах в живота на Давид и исках да ви кажа какво упование имаше той, каква радост имаше той. И той стана царски зет, може се за дъщерята на цар Саул, но беше намразен от царя поради своята популярност. Хората виждаха кой е с Бога. Виждаха къде Бог се проявява. Той се прояви чрез Давид, им даде невероятна победа. И те пееха, че Саул победи хиляди, обаче Давид десетки хиляди. А това не се хареса на царя. Той го подгони, намери начин, искаше да го унищожи, защото той не искаше никаква сянка да падне на неговата популярност и управление. Давид бягаше често пъти като див звяр. Беше с група хора и се криеше от войските, които го преследваха, от преследвачите. Но той уповаваше на Господа и в преследването. И в трудните моменти той уповаваше на Господа. И беше смирен, и беше благословен, и беше, как да кажа, беше пример за нас, че дори да сме гонени, дори да сме преследвани от близки, от далечни, от ситуации, от дявола, то ние трябва да уповаваме на Господа във всичко. Да не се плашим, да не се отказваме. Давид не се отказа. Той до последно изпълняваше Божията наредба и вие знаете, че в една пещера той видя Саул, отиде там да се почине. Той отиде и изряза част от мантията му. И после от високите скали каза: царю, ако исках да те убия и да си реша проблема по-човешки, можех да го направя. Обаче да не ми даде Господ да вдигна ръка срещу Божия помазаник. Това може да го каже само един човек, който уповава на Бога, който е в Божието благословение, независимо от обстоятелствата, който е употребяван от Бога. И вие знаете, когато Давид по-късно стана цар, той, въвеждайки Божия ковчег, ковчега на завета в Ерусалим, той вместо да се радва на народната любов, всички го ръкопляскаха, всички го издигаха, той се съблече до кръста гол и танцува за Господа. И много хора се чудеха защо. Това беше израз на неговото смирение пред Бога, с този танц, с тази радост, с това възклицание, с това хваление, той показваше: хора, знайте, че Бог заслужава цялата слава. Аз може да съм цар, обаче нека да ви покажа как един човек трябва да се отнася към Бога. Човек, който казва, че вярва в Бога, трябва да се отнася със смирение, уважение и признателност към всемогъщият Бог. Нека Бог да ви благослови. Да не се срамувате от Него. Да не се страхувате кой какво ще каже. Давид изобщо не се интересуваше от тези неща. Един човек, който беше пример на вяра, на упование, на любов към Бога,
Благословение след благословение Бог го подготвяше да издигне храм за Господа, за всемогъщия Бог. Първия храм за великият истинен Бог. И изведнъж, когато всичко беше чудесно, той беше се радвал толкова много на Божиите благословения, дори му беше служил. Изведнъж Давид пое път на неправда. Затова исках така да видим какво може да се случи с хората. Днес говорим за пътя обратно към Бог. Тоест, в един момент Давид излезе от Божието присъствие. Излезе от благословението. Излезе от онази платформа на смирението пред всемогъщия Бог. Божественият разказ за голямото падение на Давид започва с тези думи. Нека да го прочетем. След една година, във времето, когато царете отиват на война, Давид изпрати Йоав. Йоав беше неговия пълководец. И слугите си с него и целия Израил, и те разбиха амонците и обсъдиха Рава. А Давид остана в Ерусалим. И над вечер Давид стана от леглото си и се разхождаше по покрива на царската къща. От покрива видя една жена, която се къпеше, а жената бе много красива на глед. И Давид изпрати да разпитат за жената и рече: не ли това Витсавее, дъщеря на Илияма, жена на хитееца Урия? И Давид изпрати човеци да я вземат, и когато дойде при него, лежа с нея, защото се бе очистила от нечистотата си, и тя се върна от дома си. А жената зачна и прати да известят на Давид, казвайки: не празна съм. Второ царе, 11 глава от 1 до 5 стих. Каква стана тя? В този случай ние виждаме началото на най-мрачният момент и период от живота на цар Давид. Един от най-великите Божии мъже напусна Божието присъствие. Тъжна история. Много хора се възмущават от Давид. Много хора осъждат Давид. Обаче, изучавайки го, нека се запитаме, готови ли сме да се изправим пред лицето на греха, не на някого другого, защото това е най-лесно, но пред своя собствен грях в живота си. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че когато посочим някого с пръст, че е паднал, че се е изложил, че е направил това или друго, особено в религиозните среди, ние сочим с един пръст към него и с три пръста сочим към себе си. Трябва ли да се ужасяваме как друг човек пада пред атаката на Сатана, а да не се тревожим за опасността за нашия живот? Аз се обръщам към всички, които ни гледат и които имат претенции, че са вярващи. Внимавайте! Вижте, апостол Петър пише за нас тези неща. Първо Петрово, 5 глава, 8 до 9 стих. И той казва: бъдете трезвени, будни, противникът ви, дяволът, като рекаеш лъв, обикаля, търсейки кого да погълне. Съпротивете му се, стоейки твърди във вярата, като знаете, че същите страдания се понасят и от братята ви в света. Първи апостол го казва. Той наблюдава какво се случва. И днес ние говорим за обратният път към Бога. Пътя обратно към Бога. И имаме и предупреждение на Господ Исус, който казва и дава едно решение срещу тези неща. Как можем да се справим с не говоря само за прелюбодейството, говоря с отпадането от Неговото присъствие. И той казва така в Матея 26 глава 41 стих: бъдете и молете се, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а тялото немощно. Нашия Господ го каза. Той знаеше, във всичко беше изкушаем и изкушен, за да може на изкушаемите да помага. Обаче отговорът тук е: бдете и молете се. Тоест, трябва да внимаваме
да внимаваме и пак да внимаваме. Но също така да внимаваме, да ни сочим и да кажем, виж го този. Ми този? Ами този? Три пъти. Три пръста го сочат. И така, подобно на учениците, духът може да желае, нали, казва, както и апостол Павел казва, желание за доброто имам, но не и сила да го върша. Само Бог дава тази сила. Пишейки на Колосаните, светия апостол Павел ги съветва в Колосяни 4 глава 2 стих. Постоянствайте в молитвата. И бдете в нея с благодарение. Вижте, молитвата и нашето внимание трябва да бъдат на ниво. Падне ли молитвата? Пада и вниманието. Пада и силата. И дявола или плата, изкушението идва. И динената кора се хлъзга към пропаста. Авторът на притчите пък ни предупреждава. Притчи 4 глава 23 стих. Повече от всичко друго, що пазиш. Тук става въпрос и за пазене. Бдене, пазене. Знаете ли, колкото и да ни се иска, трябва да се бди. На времето, когато бях в армията, аз бях близо 3 години там, ние давахме наряд и пазихме. Някой да не би да влезе. Сега, младото поколение, и каквото и да му говоря, то няма да разбере за онези 5 или 6 часа там с пушката или с автомата, как диши, как пазиш, някой да не влезе. Спомням се, даже по-късно ме, след казармата ме взеха запас и ми дадаха един автомат и трябваше на стари години да бдя и да пазя, и хич ми беше приятно да будувам и да мръзна отвън. Обаче не пропусках никого. Наблизо имаше една дупка в оградата и хората, това беше в Ямбол, аз съм бургазлия, но тогава в Ямбол ме бяха взели, сега пак сме там в Ямбол. Влизаха, излизаха, отиват, пият, връщат се. През мое време никой не премина оттам. Бдях и пазех. От всичко друго, що пазиш, пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Вижте, Давид започна с един компромис. След това премина в друг компромис. И след това премина в трети компромис. Компромисът, не казвам, че сме защитени от него, но ако не бдим и ако не пазим сърцето си и ако не пазим поведението си спрямо Бога, ами защо сме вярващи? Защо Христос проля кръвта си за нас? Защо Той изцери? Защо Той благослови живота ми? И аз после е така. Го продавам. И Давид правеше компромиси. Той първо не отиде на война. Вижте, когато не оставиш своите ангажименти към Господа, на своят труд към Господа, когато не работиш за Него, вижте, неща, това е първият ни компромис. Бог иска всеки, който вярва в Него, да върши Неговата воля. Иска да работим за Него. Ма ти ще кажеш, аз нямам талант. Имаш талант. Аз не знам какво да правя. Искайте и ще ви се даде. Бог ще ти покаже какво да правиш. Търсете и ще намерите. Търси Божията воля за живота си. И Той ще ти каже в какво ще те използва. Защото Бог има цел, има план и има воля за твоят живот, за моят живот. За живота на всеки, който е новороден чрез кръвта на Агнето и Духът на Бога. Ето това е. Искам да ви кажа, че вие трябва да бъдете ангажирани с Господа. Ако го оставите само за 1-2 часа в неделя сутрин тук на това място, или да отидете някъде на църква, или да отидете на някакъв манастир, или да отидете където и да е. Давид не отиде на война и просто... А той трябваше да бъде там. Той беше главният
военачалник. Главният главнокомандващ. Той обаче се седеше вкъщи, хората умираха в полза на народа, блъскаха се. Това беше проблем, компромис голям. И тогава той почна се запълва времето с други неща. Тук да погледне, там да погледне. Искам да ви кажа, че много християни, когато не са ангажирани с Божията работа, почват да гледат наляво, надясно, настрани. Нали? Материализъм, греховност, пожелание, компромис. Така беше. И той видя една красива жена, не искам да разнищам ситуацията прекалено много. И като всеки мъж, и още повече позиция на цар, той каза, тази трябва да бъде моя. И вие знаете историята. И апостол Павел е много, много ясен, когато говори за онези, от които ние трябва да черпим пример, защото започнем с компромисните, нашата вяра е свършила, ние постепенно излизаме от Божието присъствие и го губим. И апостол Павел говори за пътя на компромисите, как трябва да се обогатява нашето знание относно тях. Той говори в 1 Коринтияни 10 глава 11 стих. А всичко това им се случи за пример, за примери. И се написа за поука нам. Поука. Взимаше си поука от грешките на другите или цял живот се учиш от собствените си грешки. Поука, върху които са стигнали последните времена, за тези от нас, които са стигнали. Четейки Божието Слово, ние търсим поуката, за да бъдем по-добри Божии деца, за да бъдем благословени хора. Така, щото 12 стих казва, който мисли, че стои, нека да внимава да не падне. В един момент ти може да се срутиш, ако не си внимателен. Аз съм пътувал на много места в света и съм минавал през такива страшни места, че само лека крачка направиш и ще паднеш в бездната. Ако не се държиш, ако не си внимателен, ако не спазваш инструкциите, всеки момент може да се срутиш. Така беше. Давид излезе от един компромис, за да влезе в друг. И вие знаете, той изпрати съпруга на Вицаве в най-опасните сражения, за да бъде убит, както и стана. Любимецът на Бога, мъжът по Божието сърце, стана блуден син. Блуден син. Не е радостно. Давид беше, разбира се, за известно време отдалечен от Бога. И той не чувстваше греха си. Знаете ли, когато човек се отдалечи от Бога, той не чувства греха си. Той не чувства греха си. Той нямаше виновност дори. Той просто се страхуваше хората да ни кажат, вижте, той взима на един от добрите си приятели. И какво се случи? Бог въпреки всичко има любов към нас, въпреки нашите падения. И той му прати пророка, пророка го изобличи и му каза истини, които отвориха духовните му очи. Така че нека да не се сърдим на Божиите хора, които ни отварят очите. Може да не ни е приятно. Обаче аз се моля за всеки един в България, Бог да има път към него. Със своето слово, със свои помазани хора и да отваря очите. Божието слово ни казва, че Христос дойде да отваря очите на слепите. Христовото слово изгражда вяра, дава светлина, той каза, аз съм истинската светлина и той дава изходния път. Той каза, аз съм пътят. И може да си паднал като Давид, може да си се срутил, обаче Бог те вика.
Бог те вика обратно към себе си. И когато беше изобличен, това харесваше на Господа в Давид, че той беше чисто сърдечен. Той и да паднеше, той беше чисто сърдечен. И като чу това, изведнъж видя какво съм направил. Какво направих? И плака, моли се, обаче, идвайки на себе си, трябваше да избере. Дали да се продължи да си живее живота далече от Бога, вече имаше власт, имаше пари, беше цар, или да тръгне по пътя обратно към Бога. И той избра верния път. Тръгна обратно към Бога. Давид предпочете да поеме обратно към Бог, а покаянието е обратния път към Бога. Той падна, моли се, така или иначе той плати цената. Бог отне първата им рожба. Но Давид се върна обратно към Господа. И той беше велик цар до края на дните си. Разбира се, плащаше. Той беше посегнал на човешки живот. Но не това е важното днес. Бог винаги допуска наказание в живота ни. Аз, уважаеми зрители, се обръщам към всеки един от вас и казвам, не винете Бог за вашите грехове. Не казвайте, че Бог е жесток. Не казвайте, че Бог не ви обича. Напротив, допускайки наказание, това е за наше добро. Допускайки наказание в живота ни, нещо се случва, нещо преживяваме, нещо, което да ни събуди, нещо, което да ни накара да дойдем на себе си, нещо, което да отвори очите ни, нещо, което да освети пътеката ни. Искам да ви кажа, в Евреи 12 глава 6 стих е писано: защото Господ наказва този, когото люби, и бие всеки син, когото приема. Амин? Не се сърдете на Господа. Сърдете се на себе си и поемете обратния път към Бога. Евреите 12 глава 7 стих: ако търпите наказание, Бог се обхожда с вас като с синове, защото който е син, когато баща му не наказва. Всичко е за наше добро. А в Матея 12 глава 20 стих са цитирани думите на пророк Исаия: смазана тръстика няма да пречупи и замъждял фитил няма да угаси, докато изведе правосъдието към победа. Тоест, ако има някое сърце, което ни гледа в момента и което се е настроило спрямо Бог заради поредицата от лоши неща, неудачи, болести или каквото и да е там, което никой не желае, знайте, че Бог го допуска. Бог няма обаче да пречупи премазаната тръстика на живота ви. И замъжделия фитил няма да угаси. Нека Бог да ви благослови всички. Амин. Да знаете, неговата милост трае до века. Милостта му трае до века. Давид в един от псалмите си казва на всяка втора дума: милостта му трае до века. Милостта му трае. Защо? Той написа тези сърцераздирателни псалми. Защото наистина милостта на Господа трае до века. Ние, освен един силен, мощен Бог, ние вярваме в един милостив Бог. Пълен с милост. Така че призовавам всички, които ни слушат по Българска християнска телевизия и всички, които са тук, в това място, да отворят за милостта Божия живота си и да дават милост и на останалите. Блажени милостивите, каза Христос. Защото на тях ще се показва милост. И така, днес има много Божии любимци, които се превръщат в блудни синове и дъщери, защото след поредица от компромиси излизат от Божието присъствие. И после преминават труден път, за да се върнат обратно. Трудностите са изградени и са израснали благодарение на техния грях и на отдалечаването от Бог. Но нека не забравяме, че Неговата любов завръща всеки един от нас. И така, продължавам последната част от
моите мисли с една история, която всичките познават като историята на блудния син. Евангелието според Лука, 15 глава. Каза още, някой си човек имаше двама сина. И по-младия от тях рече на баща си, тате, дай ми дела, който ми се пада от имота. И той им раздели имота. И не след много дни, по-младия син се събра всичко и отиде в далечна страна и там разпиля имота си с разпуснатия си живот. И като издиви всичко, настана голям глад в онази страна и той изпадна в лишение. И отиде да се представи на един от гражданите на оная страна, който го прати на полетата да пасе свини. И желаеше да се насити с рожковите, които ядяха свините, но никой не му даваше. А като дойде на себе си, рече, колко наемници на баща ми имат излишък от хляб, а пък аз умирам от глад. Ще стана да ида при баща си и ще му река, тате, съгреших против небето и пред тебе. Не съм вече достоен да се наричам твой син. Направи ме като един от наемниците си. И стана и дойде при баща си. И когато беше още далеч, видя го баща му, смили се и като си завтече, хвърли се на врата му и го целуваше. Рече му синът, тате, съгреших против небето и пред тебе, не съм вече достоен да се наричам твой син. Но бащата рече на слугите си, скоро изнесете най-хубавата премяна и облечете го и турете пръстен на ръката му и обуща на нозете му. Докарайте угоеното теле и го заколете и нека едем и се веселим, защото този мой син бе мъртъв и оживя, изгубен бе и се намери и почнаха да се веселят. Днес ние говорим за пътя обратно към Бог. Стигахме до тази отсечка. Давид се върна обратно при Бог. Блудният син трябваше да преживее доста, за да се върне обратно при Бог. Ти, който ни гледаш в този момент, може би и ти трябва да се върнеш обратно при Бог. Може би ти като много-много хора си се отдалечил от Бога, вземал си Неговото благословение, приел си Неговото изцерение, зарадвал си се, че Бог ти е отговорил на нуждата, но не си оценил това и повлиян от едно или друго обстоятелство, изкушение и повик на света, си се отделил и си се отдалечил от него. Днес ние говорим за пътя обратно към Бог и казваме, че Бог ни очаква да се върнем обратно. И ако греховете ви са като мораво, ще станат бели като сняг. И нека да погледнем в края на нашите мисли към блудния син. Той поиска и получи благословението, наследството от баща си. Както много хора, както днес говорим през цялото време, Библията ни казва, че този човек взема наследството и го разпиля, както става в повечето случаи. И в стих 11 Исус казва, имаше един баща. И аз ще ви моля, имаше един баща. Ако имате Библии, не сега, но отворете ги на Лука 15 глава и в стих 11 вземете един химикал или моля, подчертайте това. Имаше един баща. Това е фокусът и пулсът на нашата история. Това е фокуса и пулса на нашата тема днес. Път е обратно към Бог. Това е купнежът на Исус в това изречение. Да общува с всеки един от нас. Той иска да видим как сърцето на Бог се съкрушава, когато ние се отделим от Него. Когато спрем да Му казваме колко го обичаме. Когато спрем да се молим. Когато се спрем да се изпълваме с Духа. Когато се спрем да четем Неговото Слово. Когато се спрем да Го хвалим и да Го величаем. И имаше един баща. Това е любовта на нашия Бог. Как се чувства отец, когато неговите деца получат всички благословения от живота си? Той отговаря на всичките им капризи, нужди, молитви, независимо от малката вяра, както в началото казахме. Как се чувства, когато някое от неговите деца е безразлично към него?
Вие имате деца, нали? И вие, които ме гледате по телевизията, имате деца. И много пъти сте искали да ги зарадвате и всичко, което имате, купувате подарък или пък необходимите неща, грижите се и ги носите, благославяте децата си. Не е ли така? Обаче детето, ако не оцени това, което правиш за него, не ти обърне внимание, дори не ти каже една топла дума. Когато наруши и си гледа живота, как се чувствате вие? Нека да си отговорим на този въпрос. Как би се чувствал един баща, една майка, когато детето му е безразлично към него? Когато по-малкият син каза на баща си, дай ми дела от наследството, той всъщност каза, иска ми се тати да беше умрял, да мога по-бързо да си изживее живота. И използвам случая да се обърна към всички вас, които имате по-възрастни родители. Ценете родителите си. Ценете ги. И никога не казвайте по-бързо да се махат, за да мога да наследя или пък да се отърва от него. Защото в сърцето на вашия родител винаги има онази любов, която вие никога няма да разберете истински и напълно. Ценете, уважавайте и търсете общение с всеки един от родителите си. Бащата никога не престана да обича сина си. Никога. Когато по-големия му син остана вкъщи, нали? Той един е остана, те бяха двама сина, по-малкият взема всичко и хукна навънка, почна да живее разгулен живот. Големия остана. Той ходеше на църква, извършвайки религиозните практики и действия, но той нямаше близки взаимоотношения със своя баща. Неговия баща обаче продължаваше да го обича. Знаете ли, тези двама синове в основата си представляват и определят двете групи хора в цялото човечество, в тяхното отношение спрямо Бога. Те са два типа хора в този свят. Едните, които са изгубени, излезли, избягали далече от Бога, и другите, които са изгубени в църквата. Вътре в църквата, искам да ви кажа, в църквите има много хора, които са като големия брат и те са изгубени там. Те са загубили отношението си, взаимоотношението си. Те са излезли от Божието присъствие. Ма аз ходя на църква, ама аз съм дам десятък, ама аз правя това. Ти може да правиш всичко, но Господ иска нещо много повече. Той иска общение с бащата. Той иска общение с него. Той иска време с него. Той иска разговор с него. Той има невероятно по-велики и благословени неща за тебе, отколкото можеш да си представиш. Но ако ти си като стария брат, едеш, ползваш се всичко от дома, църквата, айде онзи, отритнат. Той самичък си ритна лодката и тръгна по течението на реката. И за едните и за другите обаче сърцето на Бог Отец е съкрушено. И за единия и за другия съкрушеното сърце на бащата беше факт. Без значение дали сме се бунтували в сърцето си или пред други хора, само аз и вие знаем това. Аз се връщам назад и в живота си, правя анализи на моя живот. Нашето заставане срещу Бога може би се различава по своята същност, но има един и същи резултат. И този резултат, уважаеми зрители, скъпи брати и сестри и приятели, се нарича отчуждение. Я да го кажем, отчуждение. Отчуждение. Днес ние говорим за обратния път към Бога. За война с отчуждението. Знаете следното, Божията любов е настойчива. Обаче тя ни пуска да си вървим. Дали сме в църквата, далече от него, дали сме в света, в изкушенията. Бог ни е дал шанс. Бог няма да вземе да те бие, да те рита, да се връщаш. Сам ще си сърваш по парата, по-български казано. Но, вижте, не можеше така да стане. Казвам го, защото той е пример, тая притча е много интересна. В Близкия изток, особено пък по тези времена, малкият син, който трябваше да бъде част от едната трета, която ще остане, защото двете трети се полагаха на големия син,
след смъртта на баща му, той никога нямаше право да застане пред баща си и да иска подобно нещо. В почти всички случаи, 99% от случаите, щеш да получи шамар, да бъде изритан навън и да каже: марш от тука, ти какво си направил? Обаче при Бог нещата не са така. Бог не ни контролира по този начин. Той не дава това, което искаме. Затова толкова хора, които не са и в църквите, затова тези 10 човека, с които вървях по стадиона, те получиха своето благословение, защото нашия Бог не разсъждава по този начин. Той дава наследството, Той дава благословенията, Той дава обещанията, Той обича всички, Той дава. Той можеше да направи много неща, обаче просто чакаше и страдаше. Както и Бог чака. Знаете, Бог чака много хора в България. Бог чака много хора в България. Той чака тебе, Той чака мен, Той чака други, когато се отдалечим от Него. Той ни чака, защото знае, че рано или късно ние пак ще отидем до Него, само че с пропиляни години, пропиляни благословения, пропиляна радост, пропиляно общение и ред други неща. И в Евангелието на Лука, 15 глава, 16 стих, ни се казва, че ето, говорим за пропилените неща, че това момче стигна до дъното, даже под дъното. Еврейско момче да храни свини, да храни прасета. Евреите не се докосваха до свинско месо. Никой не едеше, камо ли да се грижи за прасетата, да ги чисти, да ги храни. Вижте, до там се стига, когато се отдалечим от Бога. И в един момент обаче той си мислеше през цялото време за дома. Мислеше си как хубаво е там, как е сигурна храната, как всичко му е обезпечено. Обаче нещо го спря. Както днес, може би, спира и теб, и това беше неговата гордост. Ах, сега, какво ще кажат за мен? Ще отида на църква, ще почна да се моля. А аз ще се оправя сам. Се оправиш, обаче влизаш под дъното, влизаш в батака. Все по-дълбоко и по-дълбоко. Ако знаете колко хора ми се обаждат всеки ден в ситуацията на блудния син и ме карат да се моля за тях. И аз се моля за тях и говоря. Но аз искам да предпазя всички, които ни слушат днес и ни гледат днес. Да не стигат до там, че гордостта им да ги спира да се върнат в дома на отца си. Гордостта да блокира пътя към дома, обратния път към дома. Ние за това говорим днес. Дори да се убеждаваш, че можеш да бъдеш по-добър без Исус, да живееш по-добър живот без Христос, по-свободен да бъдеш, това е голямата лъжа на дявола. Блудният син обаче дойде на себе си, осъзна се, и това е много хубаво, и се моля ти да дойдеш на себе си. Аз също съм имал случай, когато трябваше да дойда на себе си. Да не мислите, че съм паднал с парашут от рая. Той започна да си мисли какво ще говори на баща си и го виждаме как взема решение да се прибере и си мислише как ще му каже, какво ще му каже, как да оправдае своята постъпка. О, не дейте! Не дейте съчинява речи за Господа. Просто идете при Него и му кажете: Господи, ето това съм аз. Пълен с грях, пълен с себепрезрение, пълен с нечистота, това съм аз. Благодарим на Господа, че кръвта на Сина му Исуса Христа ни очиства от всеки грях. И моята любима част, с която завършвам, реакцията на нашия баща към нас, когато се върнем по пътя обратно в къщи с покаяние. Каква беше реакцията на бащата? Как реагира? Знаете ли, за уважаван, достоен човек, имотен човек, бащата направи нещо, как да ти кажа, как да ви кажа, немислимо. Да бяга този човек,
Тогава бягаха само слугите, робите, а той е достоен човек, когато видя сина си, когато сърцето му каза, ето това е твоят син, той започна да бяга към него. Нямаше нужда да идва сина му и да пада пред него и да му държи речи, сърцераздирателни речи. Нямаше нужда, той просто бягаше. И той каза, съгреших против небето и пред тебе, татко. Той дори не го и чуваше. Той се радваше. Както в началото на службата се спомена тук, че ангелите в небесата се радват, когато един грешник се кае. Така беше случая. Бащата бягаше. И нашия Бог бяга към нас. Той затова ни казва, приближавайте се към мене и аз ще се приближавам при вас. Приближавайте се към Него, към Бога и Той ще се приближава при вас. И Той ще се приближава с много по-висока скорост, от който вие се приближавате към Него. Защото Неговата любов е огромна. Неговата любов е огромна. Знаете ли, немислимо нещо извърши този баща. Но аз искам да се обърна и към вас, които ме гледате по Българска християнска телевизия и да ви кажа, възлюбени приятели, че Всемогъщият Създател на Всемира, Всемогъщият Бог, онзи Бог, който е Бог на всяка сила, на всяко знание, Той направи немислимото. Той дойде на тази земя и умря на кръста заради нашите грехове. Немислимо. Той дойде и понесе смърт за нас. И даже смърт на кръст, най-презряната смърт, направи немислимото. Ако искаш да се върнеш по пътя обратно към Бог, погледни тези истории, за които говорихме. Замисли се на тях. Не се срамувай, не се страхувай, не се оставяй хората около теб да ти влияят, за да те спират и за да променят траекторията на твоето решение, траекторията на пътя обратно към Бог. Нека Бог да те води. Нека Бог да докосва сърцето ти. Днес милиони хора се връщат при Бог. И докато ние проповядваме сега, докато вие гледате това предаване по Българска християнска телевизия, искам да ви кажа, милиони грешници крачат към кръста на Голгота с дух на покаяние и казват, Господи, прости греховете ми, съгреших против небето, съгреших против Тебе, не съм достоен, Господи. И какво? Дали мислите, че Бог ще ги хвърли в деветия кръг на ада? Погледнете какво направи бащата. Той взема, ние прочетохме, взема мантията на оправданието. Така ние вече сме я приели. Най-скъпата мантия. Направи го част отново от своето семейство. Сложи му пръстен на ръката си, което е символ на принадлежност към това семейство. И го направи достоен човек, достойна част от неговото семейство. Днес червени, жълти, черни, бели хора, бели са вече и техните души, когато отидат при кръста. Те вървят като блудния син по пътя обратно към Бога. И аз се обръщам към онези, които ни гледат в момента и които са били при Бога и са се отдалечили, които са прекъснали взаимоотношението си с Него, които са показали гърба си, които са пропаднали и сега се срамуват да се върнат обратно при Него. Той ви очаква и Неговата милост трае до века и Божията жертва на кръста, разпятието на Божия Син е гаранция, че вашия живот ще бъде променен отново. Знаете ли, аз също съм се отчуждавал от Бог. Имало е периоди, подобно на блудния син или цар Давид. Преживявал съм голямо отхвърляне от пастири, от служители, от вярващи, от църкви. Едно такова отношение ме настрои да се отделя от църквите за известен период от време. Казвам го, защото е истина и защото всички трябва да знаят,
че пътя обратно към дома е най-важното нещо в такива периоди от нашия живот. И знаете ли, кое ме поведе по пътя обратно към дома? Знаете ли кое ме поведе? Усещането за неговата любов. Нищо друго. Нито страха, нито срама, нито нищо друго. Само неговата любов. Най-привлекателният, най-мощният магнит на Вселената. Затова милиони ходят към него. Затова днес много имена се записват в книгата на вечния живот. Она е вечна книга, святата книга на Агнето. И спомням си, в един такъв тежък период, аз и друг път съм споделял, преди много години беше, чувствах се отхвърлен от всички и влязах в една православна църква. Там нямаше никого. Влязахме и аз останах сам пред алтара. Нито запалих свещ, нито целувах икони, просто седях там и се молих. И изведнъж усетих Божията любов, както никога преди. Както никога преди. И Божия глас дойде към мен и ми каза: не бой се, ти си моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Цялата ми броня рухна. Цялото ми естество прие тази невероятна небесна вълна на Божия любов. И тя ми даде сила да поема пътя обратно към дома с простително сърце. Прощавах на всички и продължавам да прощавам на всички, които ме нараниха, които направиха черен живота ми за определен период от време. И нищо друго не ми даде сила да продължа напред, да развия Българска християнска телевизия и да подавам ръка на всеки блуден син под небето. Само Божията любов. Любовта на нашият небесен баща. Тя ни води обратно към Него. И съм много щастлив, че вярвам в един такъв Бог. Ако ти не си опитал Божията любов, ако ти не си вкусил, Библията ни казва: вкусете и вижте, че Господ е благ и че Неговата милост трае до века. Господ те чака. Той иска да приемеш Исус Христос за свой Спасител, защото Той изработи твоето спасение на Голгота. За свой Изкупител, защото Той даде живота си, проля кръвта си, за да може да живееш. Той е проля, за да ни освободи от престъпленията, греховете, беззаконията, и в Неговите рани ние се изцерихме. Нека Бог да благослови всички, които слушаха. Нека тези, които наблюдаваха, да бъдат благословени и докоснати от Божието Слово. Защото то е живо и деятелно, като меч остър и от двете страни, което пронизва до разделение духът, душата и тялото, издирва помислите и намеренията на сърцето. И аз се моля, небесното Слово, то е хирургически нож, да обреже умовете ни и да отмахне туморите на греха и на този свят, които искат да парализират тялото Христово. Бог да ви благослови и Бог да пази България. Господи, ние ти благодарим за времето, което ни подаряваш да споделим всички тези неща един с друг, основани на Твоето Слово, и да приемем поука, и да приемем, Господи, всичко онова, което ще ни помогне за спасението на душата и за завръщане обратно към Бога. Аз се моля за всички, които ни слушаха. Боже, ти имаш място за всеки един от тях в своята велика прегръдка.
Боже, аз се моля нови имена да бъдат записани в книгата на живота. Ново множество да влезе в спасението на Господа Исуса Христа. Моля те да благославяш всички, които чуха това слово и да разчупиш сърцата им. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Молим се също така и за всички болни, които ни гледат в момента. Моля се за тези, които са тук. Господи, докосвай, защото първо ти мина със Словото си и ти казваш, изпращам Словото си и ги изцерявам. Изцерявай не само духът и душата, но и телата на хората, Господи. И аз се моля за едно комплексно изцерение. Моля се за физическо, за духовно и за душевно, и емоционално и всякакво друго изцерение, Господи. Моля те, благослови ни. Аз се моля за тая църква. Моля се за всеки един, който го няма. Първо за тези, които са тука, и нека силата на Твоя Дух да действа и да ги благославя, да ги утвърждава във вяра и те никога повече да не бъдат същите. Господи, аз се моля за онези, които ги няма, но те са част от тая църква. Да ги доведеш чрез силата на Духа си, Господи. Но те моля и за онези, които все още дори не им е идвало на ум за тая църква. Боже, доведи ги. Защото ти имаш хора за спасение на това място. Ти имаш ново време за тази църква. Ти имаш ново благословение. Ти имаш ново изцерение. Ти имаш ново слово. Ти имаш нов сезон за тая църква. Благославяме те в името на Отца и Сина и Святия Дух и те молим, чуй нашата молитва. Амин. Благодарим за чудесното слово. За прекрасните мигове, които ние станахме съпричастни с нашия мил брат. И всички вас. Благодарим на Спасителя Исуса Христа, брата, когато го молеше, ние всички чухме. Този буден син, който се да върна при баща си, бях аз. Вие някои знае, но някои въобще не са се докосвали. И аз няма да говоря сега. Далеч съм от мисълта да говоря на дълго начало. Но когато брат сподели за себе си, той навлезе много дълбоко в моето сърце. С мене именно стана не както Давид по лесния начин, защото Давид беше бърз да се покая. Бърз да се откаже от това, което му беше предложено от нечестиве. И той го направи. И не премина през трудния път, както онзи втори човек, наречен блудния син. Аз бях този втори човек, който мина през трудния начин. И когато каза брата ми, бях изоставен, бях изпреден от братята си, бях погонен от семейството си, бях отриднал от всички, бях достигнал до дъното с моята съпруга, която много обичам и уважавам. Защото колкото повече устарявам, толкова повече се влюбвам в нея и чувствам как един без друг не може. Благодарение на моя жив Бог,
както каза моя брат, благоведение, Бог да го благослови. Аз достигнах дъно. Никой не можа да ме върне обратно. Никой! Само тази любов, брате и сестри, само тази любов на Исуса Христа, тя ме върна към живот и аз потънал в тинята, валяйки се в мръсотията, Бог ми подаде на ново ръка. Днес за мене бяха 2 лева много. 2 лева беше нещо свърх много пари за мен. И за моята съпруга, и за децата. Но сега съм благословен премного и премного. Не за това, че заслужавате. Не за това, че заслужавате вие. Но заради това, че Исус Христос не промени ума си и не промени в себе си любовта си към вас и към мен. При него няма промяна в ума. Той е вчера, днес и утре. Той това представлява нашия Бог. Той е нещо, което ние понякога не можем да си обясним. Слава да бъде! Бъдете благословени и Бог да ви благослови всички вас. Благославяй в името